Както ви обещахме, време е за музика. Световно известното сопрано Йорданка Дерилова се завръща за две постановки на сцената на Софийската опера. Кои са те и каква е магията да пееш пред българска публика? Сега казваме добро утро на Йорданка Дерилова. Много ни е драго да сте при нас в студиото. Благодарим. Добро утро, здравейте, и на мен ми е много приятно. Какво е да се завърнете сега на сцената на Софийската опера? Ами, разбира се, голямо вълнение, както и сега се вълнувам. Защото винаги един певец, където и да е, се радва да се върне на родната сцена и да пее през собствената си публика и да чуе аплодисментите. И усещането е прекрасно. И аз съм много доволна и съм щастлива, че академик Пламен Карталов ме покани за новата трактовка на тетралогията на Пръстена на Нибелунга и за предстоящата постановка на Белгарчик Мадам Батърфлай. Сега целият юли месец беше посветен на Вагнер с този композитор. Вие на 13 юли влязохте в ролята на Брунхилде от Залезът на боговете. Да. Срещнахте се с българската публика. Беше ли по-различно тази среща? Бих казала, че след представлението просто публиката избухна в грамотевичния аплауз, бих казала, което е за нас абсолютно... Тя и на Вагнер музиката е грамотевична, така точно, че... Така. Да. Но когато певеца след толкова тежка опера и след толкова часове пеене и емоции и всякакви преживявания и след това наистина получи тези огромни аплодисменти, просто човек се чувства и певеца е абсолютно се чувства удовлетворен това, което е направил и с това, което е наистина допринесъл тази публика наистина да се преживее всичко това и да бъдат доволни и да ни наградят с тези аплодисменти. Отбелязвате и 30 години на сцена. За тези 30 години какво научихте за оперното изкуство? Ами, много неща бих казала и много неща съм преживяла през тези години. Разбира се, слава Богу, само хубави неща относно моята кариера и всъщност дебюта ми беше в 93-та година в Бургаската опера в ролята на Дон Карлос, в ролята на Елизабет в операта Дон Карлос на Верди. И така неусетно просто преминаха тези 30 години, че все едно вчера беше. А от този дебют какво помните? От 93-та година какво си спомняте тогава? Първото излизане и така на сцена. Ами, разбира се, беше и от всичко по-малко. Страх, желание, притеснение, разбира се, има го, защото млада певица, още аз бях още студентка, и всъщност това ми беше и като държавен изпит, и професор Вулпе, той беше директор на операта и ни преподаваше в академията. И ме покани да изпея Елизабет и да направя своя дебют. И след това последва и назначението ми там, в операта. Някой каза ли ви тогава, през 93-та, да, момиче, вие ще станете голяма звезда, световно известно сопрано, браво, давайте, не се отказвайте? Ами, вече не си спомням кой какво е казал, честно казано, но си спомням, че професор Вулпе много харесваше гласа ми и изобщо моето присъствие и артистичност, и за това съм много благодарна, че успях с една от най-тежките партии на Верди да направя своя дебют изобщо. И вече да, може би са казвали, всеки може би е казвал, и дори публиката също, когато се върви напред и започват представления, след това последва в Стара Загора, правих много неща, бухеми, балс маски, още вече не си спомням всичко, но след това и в София гостувах и така един период, който последва, това е вече назначаването ми в Штатсопер Праг, в щатната опера на Прага. Дори с моя съпруг, който е също певец, Красимир Дерилов, бас. И двамата започнахме един нов живот, така да се каже, извън рамките на България.
Но пък най-хубавото е, че се връщате тук в България и да кажем за нашите зрители, че ви предстои в началото на август да изпълните ролята на Чочо Сан от Мадам Бътърфлай на Джакомо Пучини. Да. Какво е за вас тази роля? Тази роля е коренно различна от Вагнер, например, който вече мина. Чочо Сан е една съвсем друга атмосфера, съвсем друга, съвсем друг персонаж, който човек трябва наистина да се обърне на 360 градуса, едва ли не, като пеене, като игра, изобщо всичко, което трябва да се направи. Няма ли тежестта и грамотевиците на Вагнер? Няма. Не. И просто аз имах, между другото, наскоро, април месец, имах премиера също в моя театър, в който работя, в ДСАО. Имахме премиера също на Мадам Бътърфлай, която мина прекрасно, с голям успех също. Нашата трактовка беше малко по-различна, защото тя не се самоубива накрая, а като еманципирана жена и взима своето дете и своята съпътничка Сузуки. Да се види и зад вас и Белоградчишките скали и да поканим всички наши зрители наистина се потопят в магията на Софийската опера. Наистина едно прекрасно лято. Благодаря ви много за това гостуване. И аз много благодаря. Много ви благодарим и много успехи ви желаем за напред. Благодаря. Ще ви очакваме отново при нас. Благодаря.